Господин Борисов! Абе, тия хора взеха да се лигаят, често взеха да ти се подиграват. Не може така. Какви си тия работи? Пазарджик 6-то място. Ма това ли заслужаваш? Пазарджик да си на 6-то място. ДПС на първо. Какви си тия работи? Аз поне там мислих за пичага, за машкар, за по-голям тарикат. Я ги почвай. Я ги почвай. И един по един. И един по един. И той правителство да пада тук. Поне докато има още някой друг човек тук от България. Нали, аз не. Аз не съм от вашата партия. Но сега по-си ми симпатичен от Делян Пеевски. Той та смачка, бе, човек. Я ги почвай. Я ги почвай и той правителство да пада. Няма тук кворуми, мороми, електорати, не знаем си какво си. Те се лигаят с тебе, бе. Пазарджик. Пазарджик. ГЕРБ на 6-то място. Ужас. На времето, като влезеше някъде на живо, на лайв, господин Борисов, събирахте по 7-8 хиляди човека да гледат на едновременно. Сега преди малко гледам някакъв лайв правите там. Видях, че сте раздразнен малко така. Едва, няма и 1500-600 човека, едва. Те ще вас... Наистина се бъзикат с вас. Представете ли си? В София да сте на 5-то място. В София. Почвайте ги. Почвайте ги, само не идейте с ръцете, джубовите напред-назад, като приял кон да се ядосвате, да се нервирате. Хем народа ще се успокои малко. Ударете с тая голяма тежка ръка с този юмрук на масата и ги почвайте. Аре, ни ще помагаме. Да падат и правителство. Те се подиграват с вас, често. Често ви казвам. Не ги гледайте тези деца около вас, дед ви се четкат. Подиграват с вас, заради това сваляйте го и правителство. Сваляйте го. Ще помагаме. Величие, тук Меч, Възраждане, те са не с другите партии, ще помагаме. Тук по-малките партии. Почвайте да ги фърляте. Направо в коша. Почвате от ДПС, Има такъв народ. И така нататък, нали, да не продължавам, да не се разсърди някой. Честно, наистина големи подигравки. Господин Борисов, вие това не го заслужавате. Не го заслужавате, въпреки че нали, не ви харесвам така като партия последно време, но тая подигравка сега няма как да не застана на ваша страна. Те направо наистина се помислиха на много големи риби, на много големи тарикати. В Пазарджик ГЕРБ на 6-то място. Вие още малко щяхте да дойдете при нас. Малко по-надолу. Добре, че се занимаваха там някои хора да хващат хората, които купуват гласове. Че да спечелите някой друг процент през това време. Ние след още някой друга година в Пазарджик ще възадминем. Да. Почвайте ги. Почвайте ги. Ще ви се подиграват така на 6-то място. Била, ама... Че те утре ще ви кажат направо да напустите Народно събрание. Айде, да носи ма разбрали.